оранжерия засадили коренчета домати на 2 реда поравно. Колко коренчета са засадили на един ред, ако растенията са 60? За да отговоря на въпроса, е необходимо да разделя числото, което показва броя на растенията, на числото, което показва броя на редовете. Тоест, трябва да намеря частното на числата 60 и 2. Как ще намериш това частно? Знам, че числото 60 се състои от 6 десетици. За да намеря търсеното частно, ще разделя 6 десетици на 2. Получавам 3 десетици. Това е числото 30. Така получавам, че частното на числата 60 и 2 е равно на 30. Ще направя проверка с умножение. Като умножа числото 30 с числото 2, получавам 60. Това показва, че правилно съм извършила делението. Следователно, в оранжерията са засадили 30 коренчета на един ред. А колко коренчета са засадили на един ред, ако растенията са 600? За да отговоря на въпроса, е необходимо да разделя числото, което показва броя на растенията, на числото, което показва броя на редовете. Тоест, трябва да намеря частното на числата 602. Как ще намериш това частно? Знам, че числото 600 се състои от 6 стотици. За да намеря търсеното частно, ще разделя 6 стотици на 2. Получавам 3 стотици. Това е числото 300. Така получавам, че частното на числата 602 е равно на 300. Ще направя проверка с умножение. Като умножа числото 300 с числото 2, получавам 600. Това показва, че правилно съм извършил делението. Следователно, в оранжерията са засадили 300 коренчета на един ред. А колко коренчета са засадили на един ред, ако растенията са 180? За да отговоря на въпроса е необходимо да разделя числото, което показва броя на растенията, на числото, което показва броя на редовете. Тоест трябва да намеря частното на числата 182. Как ще намериш това частно? Знам, че числото 180 се състои от 18 десетици. За да намеря търсеното частно, ще разделя 18 десетици на 2. Получавам 9 десетици. Това е числото 90. Така получавам, че частното на числата 182 е равно на 90. Ще направя проверка с умножение. Като умножа числото 90 с числото 2, получавам 180. Това показва, че правилно съм извършила делението. Следователно, в оранжерията са засадили 90 коренчета на един ред.